Здравейте хора, аз съм Дуан и както обещах, качвам видео. Този път сме с микрофон, защото тези, които са без микрофон, ще не се гледат. Така че днес ще играем нова игра, ще играем Brawlhalla, която е малко по-нешумна. Не трябва да я пусна звука. Ще го пусна малко. Идеята е, че тук просто си бием. Да, много яка игра. Имаме различни герои, аз лично имам един любим и с него съм най-добър. И тук е момента да кажа, че не съм добър на играта. Не съм много добър на играта. Но мисля, че съм горе-долу. Става. Ето, мисля, че сега я чувате. Ето. Имаме онлайн Ranked Battle Pass, Custom. Имаме онлайн Ranked Battle Pass, Custom, Game Room, нещо, Offline Play, Meet the Legends и Story. Meet the Legends нямам идея какво е. Тук мисля, че показва всичките скинове. Но ние ще играем онлайн. Ще играем Friendly, защото е най-якия мод на онлайн. И ето. Да, тук го няма. Смениха героите, но по принцип, ето този герой, най-добър съм с него, но нямам пари да го купя. Така че съм втория най-добър герой, който играе е Асури. Той е тигър. Чухте му името току-що. И тук просто са бием. Много яко. Ето ме тук. Този, който мята бомбата. Аз съм синия. Опа, грешното. Ще го преместя малко. Тук. И мога да мятам бомби. Имам и оръжия, които не си ги избирам аз. Героите имат по две оръжия и ми дава едно от двете. Нали? Мога хвърлям, да взема други. Тук сега почваме. Като ние сме в отбор с Болвър, другия герой, който съм много добър с него. Но това мисля, че са други хора. Да наместим слушалките и време е да мотим. Първото оръжие, което взимаме са нещо като ногти. Не знам как са. Като оръжията на Раис от Shadow Fight 2. Да, играл съм Shadow Fight 2. И целта е тук просто да ги изкараме, да ги махнем от арената. Да ги буснем така, да им тряснем 2-3 удара, да се махнат от арената и да умрат. Както направих току-що. И играта по принцип е за компютър, ама я имаш и за телефон в Google, така че безплатна е. Ако се чудите, безплатна е, името е Brawlhalla. Играта е забавна. Не съм я намирал в Google нещо такова. Не съм търсил съм я специално. И не е специално за клип, просто се изтеглих и да си я играя. Но реших да направя клип на нея, защото е забавна игра. Този клип ще е качен веднага след като е записан, така че може би няма да има толкова голямо обработване, но той не трябва. Какво мислите? Какво мислите за новия клип, между другото, за новия шорт, който направих? Ще има още поне един. Поне два ще има днеска. Поне два. Малко след като се е излезнал този клип или веднага след като се е излезнал. Или ще са излезнали по едно и също време, или ще е малко преди. Или този клип ще излезне по същото време, по което са излезнали шортовете, или този клип ще е малко по-късно качен. Зависи колко бързо направя шортовете. Зависи колко бързо се качат клиповете. И загубихме. До тук бяхме. Епизода свърши, шегувам се. Но не мисля да игра само с един герой. Видяхте Асури. Следващия герой. И ако се чудите защо не съм качвал от много време, може да го видите по абонатите и по гледанията.
То брат, че имам 200 гледания, 100 абоната. Айде абонирайте се малко така. Ако искате още такива клипове, задължително абонирайте се. Герой, който ще играем сега, се казва Sentinel. И тия са звездите, са трите героя, които най-често използвам. Но няма да пробваме тях. Защо? Защото са много basic. Примерно ще пробваме този или този ще пробваме, че не съм го играл. Казва се Оникс явно. Има такъв покемон, казва се Оникс. Ако искате покемон контент, може да намерите YouTube канал, наречен ZexBells. Нищо общо с думата с. Там човека качва покемон, стримва покемон. Отскоро почна да стримва покемон Scarlet, Violet. Покемон Scarlet и Violet. Ще стримва се някога една от двете игри. Ще стримва и двете игри. За сега стримва Scarlet. Не, Violet. Обърквам ги, не съм ги играл. Забравям имената. Добре, това е един... горе-долу ставащ герой, горе-долу ставащ оръжие, има кефи мен. Нека видим това. Не. Стан камък. Не. Как работи тази атака? Магия. Да. Мен кеф. Който казва, че Оникс не е хубав герой, значи не е играл играта. Как ми то оцелих, бе? Използвам един от предметите, така да ги кажа, които се пускат по арената, който е бумеранг. Имаме бомби, имаме и мини. Имаме и топки, които са просто правят демидж и бутат много, много ясно. Имаме и рок, който прави това. Но най-често може да видите, че хората използват оръжието си или бомба. Защото има неща, които са много трудни за използване. Като примерно мината е доста лесна, но пък бумеранга е доста труден за схващане. Как се прави? Защото ти оцелваш, то се връща. И нали е малко трудно да прецениш кога ще е лесно да хвърлиш бумеранга. Но пък е много забавен. И играта не е колко... Според мен игрите не са да ги спечелиш задължително, а са за да се забавляваш. И бонус към това печелиш. Тук виждате как е много лесно просто да загубите от това, че някой ви прескача. Аз не мисля да го правя много дълъг епизода, защото правя ли го 20 минути, ще се качва 20 години, така че за съжаление или ще са само 2, или ще са само 3 героя. Но бих пробвал този герой. Рагнир. Това не ви ли звучи като Рагнар? Рагнарок? Но забравих как Рагнарок не ви ли звучи като Рагнарок? Но нека видим. Огън. Той е огън. Значи да разбирам, че този приятел е някой с огнен стил джутста. Който е гледал Наруто, ще разбира от тези неща. Как е при вас живота? Как върви при вас? Върви супер. Радвате ли се, че почвате училище? Аз лично горе-долу се радвам. Защото горе-долу лятната ваканция не е най-забавно. Не е гадното нещо, но пък и не е и най-забавното нещо. Защото през повечето време ти си мислиш, ще излиза като не, или ще правим, ще струваме, но в повечето време не си получава. Аз съм този, който е горе. Моят съотборник защо пада? Не знам. Съживи съм моят съотборник, май.
Да, съживи съм моят съотборник. Който не е разбрал, аз съм този, който падна току-що, просто ми падна слушалката. И използвах момента да се пошегувам. Този герой е не най-гадният герой. Доста ма кефи, но зависи какъв герой ви харесва да ползвате. Мен лично казано най-много ма кефи Асури. Всичките, които имам сега, най-добър е Асури. Нали? Най-добър съм с него. Но е далеч от това да бъде най-любимия ми герой. Просто най-любимия ми герой беше от безплатните до вчера май. И вече не е от безплатните и трябва да си го купувам. Но и за това събираме. Бумба! Юмрук! Ето колко е лесно да ме обърнат или ви да обърнете. Ама спечелихме. До тук ще епизода, няма да го правя много дълъг, защото не искам да го качвам 3 часа. Чао и приятен ден от мен!